срутището по пътя на Искърското дефиле край Елисейна се очаква да бъде разчистено до сряда. Падналите скали затвориха пътя между Зверино и Своге. И днес алпинисти работиха в дълбочина и прочистваха скалите, проверяваха запукнатини, които могат да станат причина за нови срутвания в участък от километър и половина в района. Започва проектирането на допълнително укрепване на склоновете. Днес тук дойдоха премиерът Бойко Борисов и регионалният министър Петя Аврамова. Стана ясно, че парите, необходими за разчистването и укрепването на срутището, ще бъдат осигурени от правителството. Ще направим обрушване и на скатовете, които са в 200-метровата зона до настоящото срутище. Втори етап е, в понеделник ще има среща в Агенция пътна инфраструктура на геолози, проектанти. Вторият етап на укрепването ще включва дълбоко анкериране и високоякостни мрежи. В понеделник най-вероятно министър Терзийски ще свика комисията между ведомствената за бедствия и аварии, защото има едно подобно много голямо надвиснало свлачище над самия Благоевград. Може би и то ще също няколко, сигурно към 4-5 милиона и нагоре. Налага се и осигуряване на средства за други 6 подобни срутища и свлачища, които спешно трябва да бъдат укрепени. Целта е предложенията за отпускане на пари да бъдат гласувани от правителството на заседанието следващата сряда, за да може да се работи по тях. По предварителни изчисления ще бъдат необходими общо над 10 милиона лева. За изключително висока лавинна опасност планините през уикенда предупредиха от Планинската спасителна служба и призоваха любителите на зимните спортове да бъдат много внимателни и да карат само по маркираните писти. Три големи спонтанни лавини са паднали в района на хижа Безбок на Добринище само за последното денонощие. Времето във високите части остава изключително динамично и опасно и през следващите дни. Времето изобщо не е подходящо за излизане извън маркираните терени. Огромна лавината опасност. Само от снощи имаме около 20-30 см нов сняг. Имаше вятър, така че в момента към Безбок и Полежан има навевки около 1-1,5 метър, което е предпоставка за лавина. Добрата екипировка и планинската застраховка са задължителни, когато излизаме в планината, припомнят от Планинската спасителна служба. Около 25% от направените резервации от чуждестранни туристи в Банско са отложени заради изискването за представяне на отрицателен PCR тест на всички влизащи в страната ни. Отказаните резервации са на туристи от Румъния, Украина и Сърбия. Хотелиерите в Банско коментираха, че това е поредният удар за бранша и отправиха апел към правителството своевременно да бъдат компенсирани всички засегнати в туристическия бранш, защото е редно те да бъдат подкрепени. По данни на собственици на хотели, в курорта около 30% от хотелите вече са затворени. Рибари от Бургас излязоха на мълчалив протест заради отлагането на промените в закона за рибарството и аквакултурите. Твърдят, че промените в закона, които засягат рибарското селище Ченгенески Еле, са направени по тяхно искане. Селището съществува от около 50 години, затова и рибарите настояват да влезе в режим на търпимост, за да остане в сила вече одобреният общо устройствен план. С новите поправки, предложени от ГЕРБ, трябваше да се даде възможност за узаконяване на постройките. Срещу промяната обаче се обяви лидерът на Демократична България Христо Иванов. Външното оценяване след 4 и 10 клас остава, каза пред БНТ просветния министър Красимир Вълчев. Той посочи, че ситуацията в училищата през януари се развива по благоприятен сценарий и ако се запази, може да се мисли за допълнително разхлабване на мерките. Потвърдила се и тезата, че малките деца не са основните заразители, заяви министърът на образованието и допълни, че над 300 училища са избрали да учат през юни за сметка на декември. Той посочи още аргументи за запазване на малките матури. Това Народно събрание, респективно правителство, сме с ограничен мандат. Аз не възнамерявам да предложа на това Народно събрание от отмяна на матурите 4 и 10 клас. Държавните, националното външно оценяване, прощавайте. Тъй като епидемичната ситуация през юни месец, когато се провеждат, нямаме основания да считаме, че ще бъде по-лоша, отколкото и сега. Генералният директор на Световната здравна организация отново предупреди за рисковете от вакцинационния национализъм и опасността той да удължи пандемията. Пандемията разкри и показа неравенства в нашия свят. И сега има голяма опасност най-големия инструмент за справяне с нея – ваксините, да изострят тези неравенства. Вакцинационният национализъм
може да оправдае краткосрочни политически цели. Няма да прекратим пандемията никъде, докато не я спрем навсякъде. Франция се затваря за пътувания до и от страните извън Европейския съюз, освен ако няма наложителна причина. При влизане във Франция от страна от Съюза вече е необходим отрицателен PCR тест за коронавирус, включително и за сухопътната граница. Френските власти засилват контрола за спазване на вечерния час. Милиардерът бизнесмен Аркадий Ротенберг твърди, че е собственик на пищния дворец край Геленджик. Палатът беше показан в едночасово разследване на опозиционера и изявен критик на Путин Алексей Навални и неговият фонд за борба с корупцията. Във видеото се твърди, че палатът принадлежи на руския държавен глава, нещо, което Путин отрече. Вчера руският канал МЕШ публикува видео, в което показва, че всъщност само фасадата е готова и че вътре още се строи. Днес в интервю за същия канал Аркадий Ротенберг обяви, че от няколко години е собственик на палата и строи апарт-хотел. Ротенберг е бивш спаринг партньор на Путин по джудо и се смята за част от най-близкото му обкръжение. Междувременно в Русия се подготвят за втория масов протест в подкрепа на Алексей Навални утре. Фил Колинс става на 70. Музикант, барабанист и текстописец, актьор. Роден е в Лондон, започва кариерата си през 70-те като барабанист на легендарните Genesis. През 80-те започва успешна солова кариера. Има множество награди Грами, носител е на Оскар за музиката си към филма Тарзан. Продал е 100 милиона албума.